Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Днешното видео, както сте разбрали вече от заглавието, ще ви покажа моите нови придобивки, като съм подбрала 5 неща, които всъщност си закупих днес. От мола са половината, а другата половина са от China City. Така че надявам се покупките да са ви интересни. Те не са изцяло летни, по-скоро са малко по-зимни. Не мога да определя, вие ще си направите констатацията за това. Надявам се това видео да ви е интересно и приятно за гледане. Ако е така, можете да ме подкрепите, като натиснете лайк бутона и се абонирате за канала ми. Сега ще започна с първото нещо, което е от China City. Ето така изглежда. Той е в комплект с един клин. Закупих ги на цената от 12 лева. Затова ги взех, честно казано, заради цената, тъй като ми се сториха наистина на доста добра такава. Материалът не е много хубав. Според мен това го оцених след като направих покупката, тъй като е 92% полиестер и 8% спандекс. Но в крайна сметка ми хареса как ми стои, затова и го взех. Прецених, че покупката се заслужава за тази цена, че имам къде да ги използвам, дали за клип, за някаква тренировка, тъй като нямам комплект с спортен екип. Реших да я направя. Ето така изглежда горната част. Едно кроп топче. Нямаше размер, честно казано, просто си го взех и се оказа, че ми става. Материята е запарваща. И сега ще покажа клинчето. Мен ми хареса отново как стои, просто защото съм си купувала и преди клинчета, но не ми стояха толкова добре, особено защото на това клинче има ето така на задната част една свивка. Обикновено от Shein ги продават по същия начин и стоят много добре. И в случая и това така добре стои, тъй като си бях купувала от New Yorker веднъж клинове и там цената беше доста по-висока и пак материята не беше кой знае какво. Реших, че ще си направя тази покупка. Ще ви прикача и снимки как изглеждат самите дрехи, но на добра дължина е клинчето и в крайна сметка ще си го нося може би за есента или зимата, тъй като материята наистина е спарваща. Сега ви показвам нещата от H&M. Е това. Това е един панталон, който си купих. Много ми харесва как стои. Аз последно време гледам да се нося по-елегантно в ето този светло кафяв цвят е. Ето така изглежда и отзад. Отново ще ви прекача клипове как стои, тъй като така не може да се разбере. Доста е дълъг, разкорен отдолу, така да е по-широк просто. Размера е XS. Аз обикновено нося SM, но в случая това ми стана доста добре. На цената от 15 лева е 14,99, което е супер оферта, намалено от 34 лева. Материята е много приятна, пада много красиво надолу и е прохладна според мен. Бих я носила сега късно вечерта, лятото с някакъв кроп топ, беличък например. И според мен би се съчетал много добре, стои много елегантно, наистина и съм много доволна от тази покупка. Не винаги си намирам неща от H&M, но в случая случих и съм много доволна. Следващото нещо, което си взех, те не са много, е едно потниче, което сметнах, че ще върви с панталона. То е от New Yorker. Ето така изглежда то. Късичко в същия нюанс като панталона, но може би той би стоял с нещо бяло по-добре. В случая си го взех, защото ми хареса и така или иначе бих си го носила с много неща, но тъй като е същия цвят, се впечатлих след като ги закупих, почти същия цвят. Потничето е в размер XS. Ето така изглежда. Пуснали са кроп топове на промоция, нали? Ако и вие си търсите нещо такова, можете да видите. На цената от 3,90 е намален. Ето така изглежда и в задната част. Нормален, добре прикриваш, от добра материя бих казала, не запарва твърде много и така изглежда. И последното нещо, което си взех, аз гледах да не харча много пари, но в крайна сметка се изхарчих някакви разходи, които не бяха задължителни да ги правя, но в случая отдавна си търся обувки и видях, че в Tendance имат големи промоции, имаше 50% намаление на много неща и си взех едни обувки. Те бяха намалени от 47, мисля, че на 24,50. Сега ще ви ги покажа.
Ето така изглеждат обувките. Аз още не съм ги носила така на дълъг път, само ги премерих малко в къщи. Много съм доволна от тях, чисто визуално, много ми допадат. Аз много трудно си намирам обувки, но от няколко месеца вече търся и се не ми харесват, а не искам да си купувам просто защото ми трябват, искам и да ми харесат. Обичам тип точно такъв под трактор, не мога да го определя, аз така им викам. Тук ги отпред, тук имат една прозрачна лайсна. Харесват ми детайлите върху тях, връзките са по-плътнени и ще се отиват с много от тоалетите, които нося. Аз залагам на белите обувки винаги, тъй като се отиват с всичко и наистина освежават визията. Ето ги и двата чифта и са в 41 размер за 24,50, което е супер цена според мен. Това е всичко за този клип. Надявам се да са ви харесали нещата, които ви показах. Евентуално да съм ви вдъхновила за някакви тоалети. И ви пожелавам всичко добро. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако искате да ме подкрепите по някакъв начин, можете да натиснете лайк бутона и да се абонирате за канала ми. Чао и до следващия клип!